Включително сръчени за това, сега ще се убедите, защото ви предлагаме една среща, която Силвия Кани не имала, с известния пластичен хирург, доктор Николай Михайлов, който ще го... Георгиев, много се извинявам, Георгиев, който ще говори не само за сръчността на хирурга, но също така и за връзката между онкохирургията и пластичната хирургия и куп други теми. Това е една кауза на така, доктор Георгиев, ние сме на доктор Георгиев, точно така, време. Която заслужава уважение, но да видим видеото. Идвайки насам си мислих за самолетите. Едно време са можели да се возят на тях само най-богатите хора. Сега има лоу-кост компании, всички може да си позволим да попътуваме. Дали така ще се случи с пластичната хирургия някога в бъдещето, всички да можем да минем под ножа и да станем много по-красиви за много малко пари? Мисля, че насоката е по-скоро в друга посока. Ще се работи генетично така, че да се раждат само красавци и да се чудат тия деца, които са се родили, как са могли тия двама родители да създадат такова хубаво нещо. Но гените са много разнообразни и от двама идиоти като нищо може уникално дете да се получи. И сега има лоу-кост хирурзи. И в България, а особено в Турция, могат така да ви оперират, че да приземат самолета със страшна сила. Въпросът е не дали можеш да го направиш, защото ако си силно мотивиран, можеш всичко. Цените в България съвсем не са такива обезглавяващи. За да си свършиш добре начертаната точна линия. Вашата съпруга, справих едно интервю с нея, тя след това ми разказа, че каузата на вашия живот е да се занимавате с пациентки, които са пострадали от болестта рак на гърдата. Малко са хирурзите в България и задължително искам да им кажа имената. Това са доцент Романски, доцент Янков, които работят така с онкохирургична насоченост. Това са много изстрадали хора. И някакси ми е отвътре работата с тях, защото в България, за съжаление, пластичният хирург и онкохирург работят в абсолютно диаметрално противоположни насоки, а пациента трябва да се оперира при онкохирурга в Пловдив, пластичният хирург е в София, химиотерапевта е в Русе, а пък психологът е в Карнобат. И си представете жената, която живее в Хасково, как трябва да го постигне това. Ако можем да ги събереме нещата, както е на Запад, пациента влиза и излиза душа окей. В България живееме трудно и умираме лесно. Вие имате ли план за някаква такава клиника някога в бъдеще да се случи? Много ми се иска и много силно работа. Да е нещо, което е от доста по-различно ниво. Не просто медицински център, в който да правиме ушички, носове, дупета и вежди, а да можем да правиме и голяма, хайде да кажем, по-голяма хирургия. В Инстаграм, особено на Запад, всички приличат на Ким Кардашиан. Тези клиники, в които се оперират тези жени, не са ли нещо като фабрика за хора? За съжаление, слагането под общ знаменател е пагубно лично за мене, за човечеството. Да влезеш вътре просто и да се оперираш просто защото комшийката ти си е направила устните така, че да изглеждат на велосипедни гуми и ти да изглеждаш същото нещо, аз лично това не го разбирам. Имаше едно време един такъв сериал американски, Косни с режи за едни двама хирурзи. Там общо взето винаги се разглеждаше подсъзнателно защо хората са искали да се оперират. Вие разсъждавате ли върху тези неща, докато пациента е срещу вас? Чак в такава дълбочина, ако ви кажа, че разсъждаваме, невъзможно. При положение, че имаме по 3 или 4 операции на ден и след това те чакат още 5, 6, 7, 8 консултации, не мога да се правя на Фройд. Ако виждам, че тази жена не се нуждае от моята намеса или аз няма да направя нещо по-добро, няма да я оперирам. Лично според мен хирурга оперира с дума, с нож и с хапче. Защото понякога добрата дума може да ти открехне прозорец и още не се наложи да се оперираш. И обратно, понякога 10 операции може да се направят и ти се да си неудовлетворен. Но ти не си неудовлетворен от външния си вид, а някъде вътре нещо те кара да не ти достига. Понякога някаква дребничка намеса може да те накара да разцъфтиш. И обратно, някой път мога да те смена отгоре до долу и ти да си се същия киселяк.
Абсолютно. Риси, ти си казвала, че според теб добрата дума е важна колкото скалпела. Спомням си, когато винаги, си разказвала. Винаги съм го казвала, защото особено в такива ситуации, когато аз говоря, разбира се, за тежки медицински състояния, ако примерно, не дай си Боже, диагнозата е много тежка, за тежки заболявания, тогава човек е, освен че има нужда от сръчността на скалпела и от уменията и познанията на хирурга, изключително е важно каква вяра ще му се вдъхне, как ще разговаря той с лекаря, а напредването на технологиите в медицината все повече намаляват ролята на комуникацията, истинската комуникация, връзка между лекаря и между пациента. Тази идея за събиране на едно място на всички тези специалисти, онкохирург, пластичен хирург, психолог, е изключително важно. Както е важно на едно място, примерно, знам, че се води битка, голяма детска болница, голям детски център, да бъде на едно място. Майките да не разкарват детето от един специалист в една болница на друго и така нататък. Но аз като го слушах Николай Георгиев, си помислих и друго. Тежка е съдбата на пластичния хирург. Защо? Защото всички пластични хирурзи казват и са прави, че е пълен абсурд ти да искаш да излезеш като изпод индиго. Всички да жени да приличат на една и съща определена жена. Обаче тяхната професия е такава, че за съжаление те го правят. Те го правят. Тежка съдба. Да, и тежка краищата се съобразяват и с желанието на пациентите. Да, честно казано, не му вярвам. Не вярваш ли, в това, че нали, ако дойде пациент, жена, в която той да реши, че няма нужда от корекция, той ще я върне. Защото коя жена има нужда от корекция, ако не дай Боже, имаме някакъв наистина проблем, който свързан с здравословен или не дай Боже. Не, той не говори за такъв. Той говори за смисъл, капризи. Да. Еми, точно за капризи става въпрос. За какво отива човек в 90% от случаите при пластичен хирург, ако не за капризи? За какво друго? Еми, самочувствие, той говори, нали, че психологията щяла, като че ли пък няма психолози, които да са по същия начин моделирали физиономията си. О, да, и те са моделирани, психолозите. Къде е истината в нещата, ако смея да попитам? По-добре. Къде е истината на нещата? Ако нещо ще те накара да се чувстваш по-добре, разбира се. Да, и е умерено. Даже сега шегата на страна, живот и здраве, някой ден да родя много деца и когато гърдите ми не са тук, ето тук ще направя съответните мерки. Да ги върнеш на място. Да, ще направиш съответните. Това е друго. Някои хора се мислят, че промяната тръгва отвън. За да се чувстват добре вътрешно, трябва да направят задължително външна промяна. Тя всъщност тръгва отвътре. Като не се чувстваш добре, отиди първо на психолог. И ако след това, примерно, имаш нужда... Попада на същия психолог. Когато имаш психолог, който е направен хем психолог, хем ги знае тия неща, а пък очевидно не вярва на тях. Какво правиш тогава? Но отиваш пак хората да търсиш в себе си. Отиваш при психолог, който ти го разказва това нещо, а ти го виждаш, че той, очевидно знаейки всички тия неща, се е подложил на тези интервенции. Но ще му повярваш ли? Но пак по-добре, но пак е по-добре сега да стават клонинки определени жени в сравнение с това, което ни очаква. Защото той каза, че съвсем скоро красотата ще бъде функция на генетични изследвания. Всички деца ще се раждат, всички хора ще бъдат красиви, ще имат идеални пропорции. Представете ли си колко скучен ще бъде живота? Как ние ще загубим своята идентичност? Аз мисля, че просто наистина не мога да разбера защо хората искат да губят идентичността си. Дори и в физиката си. Има нещо, понякога тези малки несъвършенства някак си те правят по-характерен и по-интересен. Имам приятелка, която имаше леко гърбав нос, когато го прави този нос. Просто не беше същият човек. Беше някакъв чар. Беше... Несъвършенства те правят. Но има, аз си мисля, че не сме съвсем прави, защото добрите пластични хирурзи отпращат пациенти от кабинетите си. Отпращат пациенти, така казват всички. Може и така да е. Ние, понеже в Пълна промяна сме работили с доктор Георгиев и аз знам първо той владее много изкуството да говори добре с пациентите. Това е важно. Браво. Той е изключително мил, изключително лъчезарен, изключително добре ги предразполага да споделят, да разбере защо, какво искат да направят и в същото време овладява тези им пориви да направят нещо идиотско по себе си и ги повежда в една друга посока. Не съм сигурна, че няма да надскочи естетичните си критерии собствени, за да направи нещо безумно, само защото една жена иска да изглежда с такива скули или с...
жена иска определени количества в кубатура ли си изразява? Ето, вече сега разбирай, хората си имат... Той като мъж, независимо, че е хирург, може да харесва големи гърди и неговата представа за красотата и естетическите му критерии, да за сега сигурно няма да сложи два бидона. Ама чакай, Юли, казват, когато не е подходящо за тялото на жената, казват, аз лично съм придружавала приятелки, които са искали да си поставят импланти и когато прекалят с исканията, хирурга казва, нали, ами това... По-лек начин, нали, не директно няма да ти... Когато прекалят с исканията, искат да поставят по-големи. Да, точно така, да. И казвам и не е много подходящо за структурата, за разположението. Но се намира някой друг, който ще го направи, разбира се. Но сигурно. Във всички случаи аз съм впечатлена от това и искам да го поздравя. Доктор Георгиев за това, че той наистина се концентрира и полага много усилия, за да се включи в терапията на рак на гърдата. Това е едно тежко заболяване, което засяга изключително много жени, т.е. да работи съвместно с онкохирурзите и това трябва да бъде, да му се даде шанс. Обаче, малко се оплаших, аз представете ли след 20, най-20, няма, след 30-40 години всички жени ще изглеждат по една. Не, отвратнително. Ще има 2-3 модела, мъжете също. Всички мъже ще са като Юли. Как ще влюбиш сега в някои души има толкова много такива? Всички мъже като Юли. Да, не е лошо. Да, да, но като нашата реклама има само една. Бъркаме. Да, май, мани. Ще стане хаос. Не, толкова ли.